Кой не се опирал на мене? Добре. Кой не се опирал на мене? За какво ли не? Кажи им, което имам да ги кажа на тия бокуци, бе. Какво да им кажа? Добре, нека да кажат. Ама чакай, аз искам и уважението. Иначе хакам и го газа. Да. Сега то скала, например, се тръгна, 2 дена ще го гледам аз като малко беби тука. Ами така е. Те другите са същите. Да. Чакат само да ги почепиш, да ги нахраниш. Да ги гледаш. Това чакат. Да. Мога да изключиш записа вече. Да. Считай го за приключен. Толкова. Да, аз пия едно вино от твоето, дето го взе 700 грама за 7 лева. Пак те много винаги били дали. Какво сте дали, бе? Какво сте дали, бе? Той кретен Йордан ще тръгне без да търпи. И баго и богука мръсен, бе. И как ще направи така работа? 100 пъти казах, че ще се ходим заедно. Няма, обърна вратата и вика, аз си тръгвам, това е. Да, моето забавление свърши. Да, аз ме използвах като проститутки. Да, аз се забавлявах с вас и в един момент на мен ме е кеф да отида си легна в луксозната си къща и хахам ви го на майка ми в газа. Добре, така ли излиза? Добре, така ли е, бе? Той излиза. Работа. Какво прави тогава ни? Какво прави тогава ни, бе? Бъде изключете от камера и не ме интересува вече, бе. Казвай, кой имаш да кой? Няма да казвам нищо. Кажи им да си го нахакат в газа те. Всичките, които знаят. Те си знаят за кой става въпрос. Да. Вече, чай ще дам такова пауза, пък вече ако се седиш някакво такова обращение да имаш към тях, пак ще го пусна. Обращение. Здрави псовини. Да, задето ме остави сам. Тука. И задето гледах 2 дена като малко дете. Ще ти го нахакам в газа. Пак го запомни. Ма кажи за кой е той, няма да... Естествено, че това е за Йордан Неделчев. Това е ясно. Да се види и да се чуи. Защото аз съм мисля, че се правиш на нещо, ти си едно нищо. Може би даже не си заболекар. Може да изключим камерата. Чакай, ще дам пак на пауза, после пак ще... Да, ако? Чакай. Послай го. Да. Недялко. Значи, следващия път смятам, че достатъчно те уважавам и полагам грижа за тебе, когато съм до теб. Но, следващия път, когато паднеш тук от леглото, напикани на сан и отидеш в тоалетата да си избършиш газа с кавлията, когато си бършим лицето. А не се знае дали някой от нас не си е обърсал лицето. Така. Да знаеш, че оттам така, мой човек вече няма да си мой човек, разбери ме. Защото сега 100 пъти ти казах, че си ходим заедно, а ти блъсна вратата и си тръгна сам. Така, ние не сме проститутки, които да ме използваш, така, когато ти е кеф. Ще се съобразяваш, как ние се съобразяваме с тебе. Така е, дочуй ли мой човек? Айде! До следващото обращение.